Ти няма днеска да се сипеш неделя, бе, колко? Аз казах ли ти няма да се сипеш, а? Ти не разбираш, нали? Защо не разбираш? Защо? Защо се сипа неделя? Днеска, да, защо се сипа? Аз обещах ли те? Няма да се сипеш да попелеш. А? Обещаваш ли? Не обещаваш, нали, Гого? Ти се сипаш неделя, нали, Гого? Постоянно да купат утре часовник и кактус, нали? И сега ще сипем днеска неделя. Той пак още да се сипе. Защото утре да купи кактус и будилник. Get guilty? Get guilty! Днеска неделя. Ма! Get guilty? Искам да обичаме всичките. Аз съм Кирилка. Обичам те много. Да. Браво. Идвай. Ще стане труса на земята. Обичам те много, бе. Дай се слона. Аз съм какичка Каролайн, нали? Обичам те много. Обичам те.